Здравейте на всички, аз съм Краси от Краси. Настъпването на есента вече дойде и септември месец. Нашумяха някои теми, които искам да ги обсъдим с вас и да поговорим върху тях. Голяма част от хората, които управляват автомобили и са шофьори, слагат на заден план автомобилните гуми на техните автомобили, а те са неотменна част от автомобила. Не ги пренебрегвайте, те са също толкова важни, както и много други механизми от автомобила. И на първо място трябва да инвестираме в едни нови автомобилни гуми за своят автомобил. Не си мислете, че гуми на 5, 6, 7 години, които са напукани с грайфер 3 мм, ще ви свършат работа така, както една нова автомобилна гума с порядъка на 7-8 мм грайфер, така излиза от завода една гума, между 7 и 8 мм грайфер зимната. Не го отлагайте и си вземете зимни гуми на 100%. На второ място, функциониращи чистачки. Също така през есенно-зимния сезон, както знаете, има много дъждове, както и сняг. Скоро не сме имали някакъв хубав сняг, но тази зима може и да имаме, но дъждове ще имаме определено. И много важно нещо е да имате хубави чистачки на вашият автомобил, които ви осигуряват добра видимост през дъждовните дни. И трябва да също така и да ви работи механизма за чистачки. Имаме доста клиенти, които имат проблеми с механизма на чистачки и го оставят на по-нататъчен етап да го подменят, но за дъждовното време е от изключителна важност да имате добра видимост и да ви работи механизма за чистачки, също така и да имате добри, хубави чистачки. За да имате по-добра видимост, не са нужни само хубави чистачки, нужни са и хубави кружки. Така че не го отлагайте и това нещо. Ние предлагаме доста марки и модели автомобилни кружки на водещи марки, като Philips, Osram, Niken и други такива. Това е много важен елемент към вашия автомобил да бъде подготвен за предстоящия есенно-зимен сезон. Надявам се, че това видео ви е било полезно и шофьорите, които нямат стаж и тепърва започват да карат автомобили, би било полезно да й помогне да подготвят своите автомобили за есенно-зимния сезон. Така че ако имате някакви въпроси, може да ни потърсите. Има форма за контакти. Долу в описанието телефон, както и в сайтът nyautokras.bg. Успех на всички!